Здравейте, приятели! Аз съм Ечко Балкански. Може би ме познавате от Приказна България. В първата книжка обикалях планини и градове, а във втората открих машина на времето. С нея пътувах из нашата славна българска история. Вижте това. Това не е замък, нито космически кораб. Това е паметникът на създателите на българската държава. Тук човек може да види цялата ни история, без да се качва в машина на времето. Построен е през 1981 година, точно когато България става на 1300 години. Затова до него водят 1300 стъпала, по едно за всяка година. Тук са изобразени Хан Аспарух, Крум, Омуртаг, делото на Кирил и Методий, покръстването, нашите първи царе. Сякаш вървиш през вековете. Някои казват, че паметникът е машина от бетон, която пази миналото, а може би портал към спомените на България. Ако дойдете в Шумен, не пропускайте това вълшебно място. Историята тук не е само в книги. Тя е изваяна в камък, цвят и мечта. До нова среща, приятели и читатели на Приказна България!